Чувствам цветята като мои деца. Приемете всяко едно цвете като пратеник на доброто. Да сее любов и да дарява щастие. С тази инициатива за 6-та поредна година искам да ви кажа: бъдете добри, правете добро и го споделяйте. В това видео ще откриете голяма част от растенията, които подарявам тази година в инициативата. А в линк под видеото ще откриете формуляра, в който можете да се запишете и да ми кажете кои от растенията бихте желали да получите. Ето я и една част от пакетчетата с семената, които също са част от инициативата. За да не се получава разхищение на семена, тази година ограничението ще бъде от 5 пакетчета семенца. В инициативата тази година ще откриете и семенца от зеленчуци. А за да ни е хубаво и цветно на всички, за абонатите на този YouTube канал ще има бонус още 5 пакетчета семенца. Желая ви цветна и благословена година!